Десетки дядо коледовци се събраха в Великобритания доста по-рано от обичайното, за да им бъде предаден урок как да радват хората безопасно в пандемична обстановка. Разбира се, облечени в червени костюми и с бели бради, но и с предпазни маски и дори шлемове. Такава се очертава да бъде модата сред тях този декември. А правилата трябва да се спазват стриктно и винаги с усмивка. Първо, маски. Така че ето направихме съвсем тематични. От червен велур с бял пух отстрани. Мисля, че и децата ще се чувстват добре при този вид на дядо Коледа. Защото вече всички приехме маските за нещо съвсем естествено. Второ, спазването на дистанция. Ще поразместваме малко мебелите, така че дядо Коледа и децата да бъдат на разстояние един от друг, без това да отнема от магията на подобна среща. И трето, за да избегнем директното подаване на подаръци от ръка в ръка, измислихме предаването да става с малка шейничка. Дядо Коледовците споделят, че с оглед на по-различната ситуация тази година, нямат против да променят леко визията си и начина си на работа. Дори било забавно. Основната разлика, както виждате, са така наречените коледомаски, които ще носим. Така или иначе, предпазните средства станаха нещо нормално и дори сред тях се появи мода. Така че ето, ние също влизаме в крак с модата. Миналата година компанията е имала около 1000 резервации за дядо Коледа за период от 8 седмици. Тази година заради пандемията очакванията са броят им да намалее наполовина. Въпреки това, белобрадите служители са доволни, че празник, респективно и работа за тях ще има. И обещават да дадат всичко от себе си, той да е весел и щастлив, както обикновено.